Много от театралната сцена сега ще се пренесем на футболния терен, защото днес Вили Асенова ще ни срещне с най-известната жена футболен съдия, рефер номер едно на България сред нежната половина през 2018 година. Коя е тя? Вили, здравей и добре дошла. Благодаря, здравей, Марти. Футболен съдия, професия футболен съдия, за това ще си говорим, за това, че очарователната, красива и талантлива и успешна в своята професия Християна Гутева. Християна Гутева, топ рефер вече и в Европа. Само преди месец УЕФА издигна в едно по-високо ниво, в първа група. След малко и самата тя ще ни разкаже в интервюто, което ще проследим и ще Вили, видим. Вили, какво провокира едно крехко и фино същество като нея още на 14 години да си мечтае за една, по-скоро бих казала, мъжка професия? Наистина една изключително фина дама, както казах, очарователна, интелигентна, винаги положително настроена. Към футбола се насочва, така случайно, както се казва, покрай своя баща, гледайки телевизия, гледайки футбол. А именно, мисля, че футбол от Шампионската лига преди много-много години. И така от чисто любопитство, както тя сподели, и е прищрякало и е решила да се занимава с футбол, с футболно съдийство, разбира се. Всъщност родителите, както и брати, майка, баща, брат, са лекоатлети. Тя самата била състезател по лека атлетика. Тоест спорта съвсем не е чужд. Абсолютно. И това е било един трамплин за нея, леката атлетика към футбола и футболното съдийство. Сега и лека атлетика, и футбола и помагат в това, което върши както на терена, така и да е в добра физическа подготовка и кондиционна. Ти, между другото, днес ще ни я покажеш не само на футболния терен, ами и с нейните хобита, за които зрителите даже не подозират. Благодаря ти. Да видим заедно. Благодаря. От кога датира твоята връзка с футбола? Защо и как избра професията футболен съдия? Значи, моята връзка с футбола официално датира от 2006 година, от когато и започна моята съдийска кариера. Но всъщност моя интерес и любов към футбол е доста при това. Запалих се покрай баща ми и брат ми, гледайки заедно футболни матчове. Тази любов към футбола откъде дойде? Супер случайно, не беше планирана, не беше предвидена, а още бях, мисля, че на 13 или 14 години, просто гледайки мачове, една вечер попитах баща ми дали има жени съди. Е това, без да го мисля, на глед малко детско, супер неочаквано и така. Вече 16 години. Имаш успешна кариера на футболен съдия. Ти самата удовлетворена ли си от това, което си постигнала досега? Бих казала да, но също така бих казала, че не е достатъчно. Гледам напред, работя усърдно и смятам, че който влага достатъчно от себе си, получава желания резултат в някакъв момент. Какви са изискванията, за да станеш футболен съдия? За да станеш футболен съдия, преди всичко се започва с карането на курс, който представлява около един месец теоретична и практическа част. След това, разбира се, покриването на съответните нормативи и теоретични тестове. Оттам нататък всичко е един много дълъг път с много мачове, трупане на опит, допускане на грешки в това число и, разбира се, стъпка по стъпка човек може да се качва нагоре, ако съответно влага достатъчно усилия и, разбира се, добър в това, което прави. А има ли конкуренция във вашата сфера? Жените за момента, въпреки че с годините е много приятен факт да го кажем, че се увеличават момичетата, които искат да станат футболни съди, но за момента не можем да кажем, че сме толкова голям брой, колкото са мъжете. Но аз гледам на конкуренцията като нещо положително и се радвам да има повече хора, с които да тренираме, взаимно да се мотивираме и да вървим напред. Няма
нямаш право да си фен на някой отбор в България. Не, в никакъв случай никога не съм имала, защото съм късметлика рано да съм започнала с, да кажем, хобито, но не хоби, хоби, на което гледам професионално футболно съдийство. И винаги съм била от отбора на съдиите, защото всички знаем, че това е третия отбор. На терена няма само два отбора, третия отбор е този, който спазва правилата, така че аз винаги съм на мачовете, не следи отборите, а аз гледам съдиите. От футболните съдии, твой любим? Най-известния, най-познатото лице в средите на футболното съдийство, Пиер Луиджи Колина. Всъщност, не е тайна, че той е фигурата, която така предизвика мой интерес към съдийството. Като наблюдавах мачове, които той ръководеше още като дете, точно се впечатлих от силното му присъствие, от авторитета, който показа на терена. И си помислих, не мога ли аз да бъда така? С какво самочувствие излизаш на терена сред толкова много мъже? Футболът е мъжка игра все пак. Аз не я разделям на мъжка или на женска. Или за мен, имайки преди, че съм се захванала с футболното съдийство, няма значение полата. За мен важното е човек да си върши работата и като излизам на терена, аз не мисля, ето, излиза жената. Излиза съдията. За мен това е разликата. И тук доколко важно е самочувствието? Изключително много. Изключително много, защото ако имаш по някакъв начин покажеш слабост и липса на увереност, веднага всички тези 22-ма и повече човека на терена забелязват, усещат и това не бива да бъде допускано. С негативните реакции как се справиш? Безспорно има такива. Разбира се. Разбира се, че има. Даже някои хора си мислят, че поради факта, че съм жена и получавам някакво специално отношение, твърдя съвсем твърдо, че това не е така. Тъкмо обратното, повярвайте, чувала съм доста по-лоши неща, отколкото някои мои колеги от мъжки пол. Така че това не ме притеснява по никакъв начин. Опитвам се да се справям с изблиците на несъгласия и агресия в рамките на терена по сравнително спокоен начин и да се опитвам да укротявам страстите. Всичко вече извън терена на трибуните, не е под моята юрисдикция. Христи, хубавата новина около теб, свързана с твоята кариера, че УЕФА съвсем наскоро те повиши. Повиши в какъв ранг? Първа група? Да, в първа група. Групите са разделени на елит, първа, втора и трета. Аз направих една крачка от втора към първа, така че едно стъпало нагоре. Разбира се, първоначално беше голямата радост, а след това мотивацията да продължавам и да работя още по-усилено, за да стигна и по-нагоре. А сега ти предстои една тренировка, пак тук в Националната спортна академия. Тя в какво ще е така насочена? Тя е от стандартните ми бегови тренировки. Безспорно, красивата и очарователна Християна Гутева има своите обожатели, ухажори. Ти обаче, кои хора допускаш до себе си? Кои хора са твоите най-близки? Ами не мога да отрека, че има такива хора. Истината е, че най-близките до мен хора не са особено много. Преди всичко семейството ми, което между другото страшно много ме подкрепя през целия ми път в футбола и съдийството. И разбира се, мои много близки приятели, които мога да изброя на едната си ръка, които също по някой път ме приземяват, но и във всички останали моменти ме подкрепят и са до мен, за което им благодаря. Христи, разбрах, че извън футбола имаш афинитет към историята. Да, между другото, доста интересен факт, който предполагам, от кой си научила. От твоята добра приятелка, Павлета. Покрай съдийството ми се налага доста да пътувам, когато става въпрос за мачове в чужбина. И това естествено е свързано с прекарване на доста време по летища, хотели и така нататък. И гледането на научно-популярни исторически филми е моят начин да се справям и с напрежението, малко да релаксирам и така. Иначе интересувам се от всякаква история.
история, но не мога да кажа за толкова задълбочено. По-скоро любителски. Сред твоите любими същества, ако можем така да кажем, е любимеца, домашният любимец Айк. Неочаквано за мен така се получи, тъй като никога не съм си представила, нали, че ще живея с куче, домашен любимец, пък се оказа, че има много по-стойностни качества, отколкото много хора. Добра домакиня ли си? Може би ще изненадам, но по-скоро да. Обаче гледам да не се разкривам, защото когато една домакиня много взема да се разкрива и много я търсят по този повод. Така че, за да не ми се налага толкова често да домакинствам и да готвя, така от време на време само изненадвам. Какво искаш да ти се случи в идните няколко години? Искам да продължавам да се развивам и да постигна най-доброто, на което съм способна за конкретния момент, и мисля, че това е достатъчно. Иначе в условията, в които се намираме, мога да кажа, че преди всичко си пожелавам здраве за себе си и за своите близки. Това е най-важното в момента. Вие не смените така.